Здравейте, хора! Днес ще играем игра Майнкрафт. И тя ще е с И клип ще е Майнкрафт филмче, епизод 1. Така. И дайте едно палче нагоре. И се абонирате за канала ми. за канала. Така. Така. Какво ще правим днеска? Хайде да побем. Ще взима вода да пия. Спиних си вода, стана гладен. И тук имам мляко. Това като ям, ще си напълна вода. Си игра малко на лаптопа. Игра на лаптопа. Съжалявам хора така, но сестрите ми тук си играят. Така, ще играя в Fortnite. Не, Minecraft. Бърках се и се шлям. Това ми е масата. Так, победих! Не. Чакай малко. Така. Съжалявам така, но че просто ми пускат реклами. Така, съжалявам, но ще оправям това. Заради това. Да ми се прави. Тук като е нощ, излезат някакви зомбита, скелети. Мразя скелети и крипърите. Винаги като ме бият скелетите и крипърите, скелетите и крипърите като ме бият, кучетата веднага и ги убият. Защото те са домашни любимци. И след това, това куче са седнало. Защо са седнало, бе? Ставай, защо не мога да те накарам? Хайде, стани. Значи. Така. Кучетата ще ми помогнат за животните скелет. Кучетата го бият. Ау! Защо? А той зомби е като селянин. Странно. Да не. Ще намерим. Ела тук да видам. Добре, не искате. Хорото не ми трябва. Така. Какво ще правим? Спи ми си. Ще слагам спя. Нямам майка, нямам баща, тук съм сам и самичък. Не спах се. Часът е един. До един аз спя. До един часа се събуждам. Това видите като тая кукушка. Така. Слагам това. На мен си направи напук. И после биби избере такива линии с помишоровка. После кучето направи се вика и удреше
Пия вода, и си пазар да тука. Аз приличам като съсед. Бояде се, че не така. После бояде се, че може да смахнете кученца на кучета ми малко. Само по мен не ходят тези кучета. Бита е разумора. Така, нямам време да се бавя. Кой бе? Не, едното ми... Двете ми кученца умряха, сега ми станаха две. Имам една идея, може да си правя много кучета. Чакай паче. Мръзне ми... Не кучета. Умряха заради дементия. Уф, аз съм виновна. Колко станаха ми две кучета. Дай да видя малко месо. Батка кучинче. Така, ще взимам да направя още кученци. Много сега. Сега много кучета ще си направя. Така. Много кучета ще си направя. Чакай колко кучета. Бъркачу. Бърка кучета. Си боя домашно. Така. Мамо намали малко. Така. Хайде, не искам да ви убия, защото всичките кучета ще ме бият. Ще умра. Много ще ги бия. После ще ми липсват. Така. Много кучета. Всички ме бият. Да ме бият. Не, всички ме бият тук. Тя не ме бият. Съжалявам, куче. Ще ви убих. Сега като говорих за кучетата така, направо то се сбъдна. Така. Аз обичам кучета и котки. Също не знам дали ще си вземам котки. Ватка. Така, това ще си запазя после или за друго. Когато си поискам, ще си слагам сега. Отгладнях.
Хора, забравих да ви кажа. Имам един айрон и една книга, но не мога да се отвори. Ето. Не може. Само кученца искам да се махна. Така. Опа! Сартуля книга. Така. Гладнях. Ще ям малко. Ще ям две, така че ще си имам две, ще спека на печката. О, тия забравих. Тя е ярното. Не се казва тя айрент, ама не знам. Ай бе, махнете си, че ми пречите тук. Трябва да ви изгоня от тук. Добре, ще взима. Така. Пречите ми, кученца, ще ви бия, май. Пречите. Прекалявате. Хайде. Мен беше много вкусно. Ще пия малко. Пак ли? Да ми е млякото. Така, тук е. Кученце, махайте. Махай се. Ето ти месо. Махай се. Ще го бия. Не мога да го бия. Тъжно ми. Жал ми, ама... Пречат ми. Аз не мога да си убия домашните любимци. Домашните любимци са много сладки. Малки. Тебе. Но аз никога няма да си бия кучетата. Май ще не бебен. Бийте тая овца, моля ви, кученца. Какво? Овцата май опитва се. Май да ме убие. Ще видя друга овца. И не панах. Чакай да не си губя пак кучетата. Просто да ме умират. Не искам да умират кученца. Бързо. Добре. Това беше странно. Аз къде отидох, бе? Хора, казвам ви, няма да се загубя. И... бийте този прасе, моя кученца. Вие сте много послушни кученца. Овца. Само не искам да умирате, кученца. Така. И това беше видеото, хора. И ако ви е харесало това клипче, дайте едно палче нагоре.
И ударете камбана. И ми харесвате всичките клипове. Всеки като пращам видеа. И чао!